честа и удоволствието да работя близо 40 години в Националния етнографски музей на БАН и се занимавах именно с облекло. В една от книгите, които 2005 година издадохме с Никола Григоров, беше български народни носии. Според данни от чипровските и белограчишките турлаци, в Белограчик и в Чипровци се носят двата типа носия – сукмана и тази, която се нарича двупрестилчена. Защо се нарича двупрестилчена? Защото е създадена от две престилки. Предната престилка и задната престилка. Някога тя е била по-тясна. След това се разгръща престилката, слага се горе, се набръчва и се получава така наречената завеска, вълненик, бръчник. В различните части на Северна България е по различен начин. И аз мисля, че прекрасно са се справили. Ризата е памучна и кройката се нарича туникообразна, защото тя се прави от едно цяло платно, което не се реже в раменете, отгоре до долу, ширината на стана. Отстрани ризата се разширява с едни бочници, с едни трапецовидни парчета плат. Горе е лечето, точно копия на оригинала, който е в Етнографския музей. Справили са се и с завеската. Искам само да ви кажа, че те са се старали. Това всичко е везано на ръка, не е машинно, на ръка е правено. Престилката е хубава. Ето, имаме и коланчета, защото в нашия музей имаме само пояси. Пояса, престилката и отгоре колана. За жалост в нашия Чипровския музей не разполагаме с колани, с пафти, но те са успели да се справят. Аз като специалист по облекло, докторската ми дисертация на тема носи, съм изключително радостна за това, че тези хора от Софийското читалище Наука и просвета, което съществува от 1938 година, са си поставили тази амбициозна задача да търсят корена на носията, да направят автентичната носия. Защото върху носията всеки си прави всякакви разработки и губиме истинската българска носия. Пожелавам им успех, винаги са добре дошли при нас, а тук вече специалистите по песните, аз се радвам, че и Любчо е тук, и Велин е тук като музикант, и всички от читалището, които са в нашия танцов състав, те вече ще си кажат думата за хората и за песните. Благодаря много. Сега предлагам да продължим с малко проактивна програма.
песни прозвучаха ли ви? О, супер сте, страхотни сте. Пеете ли ги? Не посетете се. Тия текстове може, но мелодиите са...